До тези два отбора за Купата на България отложена сега Александър Цветков. Удар на Цветков над напречната града. Бърджи Мисиджан добре увлече двама футболисти в оранжево. Шутира след това. Коварни са такива удари. Литекс. Сега хубаво подаване. Центрира в наказателното поле. Там Джордан падна на земята. Васил Божиков. Ето центрирането на Божиков. Аз приде да го премине. След това центриране към Джордан в наказателното поле. Джордан ще успее ли да стреля? Пада на земята. Положението. Според мен Дуспа не може да се отсъди тук. Подаване сега в дясно. Роман Безек в наказателното поле. Пасе към Марселино. Удар на Марселино. Топката не влиза във вратата. Поначалният натиск на Литекс. Страхотна контратака. Удар на Марселино. Имаше и късмет тук Евгений Александров. Топката мина зад него. Но спокойно намери свой съотборник. Атаката на Лудогорец изглежда опасна. В наказателното поле вече се развива действията. Роман Безяк. Добре се разгърна тази атака на Литекс. Центриране в наказателното поле. Играта. Ето тук центрирането към Джорданов. Хубав удар на Асприля. Подаването е в дясно към Михаил Александров. Александров центриране към Мисиджан. Удар с глава. Том опитва нещо много ефектно в тази ситуация. Пред наказателното поле. Подаване към Джазула, който от движение стреля по земята. Към Марселино. Центрирането е именно към Безек. Топката остива за Козмин Моци, който с левия крак стреля в страни от вратата. Атаката на Разграчани продължава центриране. И отново Будуров на пъти на топката. Марселино технично с пета. Много тежък шут. Топката излиза в аут. Играе с топката. Все пак опасността не е приключила. Изстрел от далечна техника на бразилеца. Марселино подаване към Безек в наказателното поле. Безек опитва удар. Пламен Николов се хвърли на шпагата и Лига Европа. Ето сега удара на Златински. Рикошет. И това ще бъде корнер. Нямаше съотборник на Жуниор Кайсара. Това дава възможност на футболист на Литекс да отправи далечен удар. Към Цветков. Джазула. Тук няма... Не, има вдигнат факт за засада. Засада на Джордан. Мисля от това, което виждам, че Джордан определено не бе в положение на засада. Да. Лудогорец възможност сега за гостите. Михаил Александров в добра позиция. Удар на Александров и спасяване на Евгений Александров. Тишеда добре към Дания Бал, който стреля от място.